Вие се, курунтиски, не отлепа се от чешмяса. Те бе, наборе, не бе, голема жежда са. Да. Ам не мога да са вреди от тях. Че то човещина, бре, наборе. Пусти ме рак. Че аз га поне се оправи време су. Оправи, пак рекаха побити вино ли какво, че пак го очакват за облачаване в неделя вечер. Не бре, я пак четах във вестника. Го даваха оправени, пятък, сабта, неделя, оправени е хубаво време, комшо. Не вярвам. Да ти кажа, аз на вестника сповярвам, ага, прочета там за време. Там по-лажат. Не. Вау! Какво рукате двамина са, бре, да са ни карате някакво? Не. А какво рукате е таков? Че за време су. Спориме за време су. Какво за време су спорите? То го позна време. Кой по-го познава? Оти то вика, че бити вино яйца са познавали. И аз пак викам не. Във вестника да ти кажам, аз в 24 часа отзад на прогноза на гая прочитам, не боркате там. Каквото рекоте на кова. И двамина са имате много здраве. Пък аз вярвам, мой ченя. Че да не е станал синоптик. Не станал синоптик и ти подигравчия. Що си от край време познаваш? Ти не очи не разбрали. Значи очите не питали. Чега не питаме, тя как познава тогава? Че казвам, ага, пита, че бре, що най-лесно. Събахля нага стани мей ченю, фане едно на педжай слай, я махне. Въобще мудриш. И друга на, та че се покаже слай на прозореца и рече, днеска или ще личи, или няма да личи. И все познава.